четете картинките на приказката Косе Босе. Там имаме няколко картинки. И тази приказка не е точно същата, която ние познаваме. Тя се различава по нещо от другата приказка. Преси, какво различно виждаш ти тук на картинката? Що да има две птички? А, има две птички. Така, следващия епизод, който е? Браво! Готовите да седнат на килимчето. И приказката беше? Да. Преси? Косето, босето. Точно така, косето, босето. Тук е една точка. Нищо. Ела сега, вземи молитвичето и нарисувай цифрата, която ще ни покаже броя на яйцата.